И Дунав победа, но не успя да се задържи в матча и в крайна сметка да пусна пълен обрат с коментари за матча. Неприятно е, когато губиш, но пък ако трябва да съм доволен нещо, това от желанието, старанието и себераздаването. Матчът се разви по наш план, така както искахме. Бяхме компактни, дисциплинирани. Чакахме нашия момент да дойде. Получихме го, отбелязахме гол и преломният момент беше, когато отбелязаха много бърз гол изравнителен. В същото време имаше наш човек отвънка. Не можахме и точно в тази зона не можахме добре да се прегрупираме и получихме гол. След това Левски получиха психологическо предимство и за съжаление загубихме мача. Липса на сработеност, липса на късмет, съдията, ако щете. Не, няма се оплакваме. Все пак Левски е един добър отбор, личи се, че имат много класни футболисти и това беше разликата в мача. Но на нас не остава нищо друго, освен да играем с голямо желание, с настроение, иначе няма друг начин, с повече работа. Миналата година се борихте за оцеляване. Ако съдим по днешния матч, играхте равностойно срещу Левски. Какви са целите ви тази година? Целите са ни да стабилизираме отбора в първа лига. И се надявам с много работа и с труд да го постигнем. Все пак ние градим абсолютно нов отбор. Сами знаете колко хора ни напуснаха. Трудно е, но с работа би трябвало да се получи.